екзекутираха мъж в САЩ, въпреки възраженията на прокурор. В американския щат Мисури беше екзекутиран мъж, въпреки че съмнения в вината му бяха изразени както от прокуратурата, така и от семейството на заподозрения зад решетките. 55-годишният Марселъс Уилямс беше осъден на смърт за убийство, извършено преди повече от 20 години, се казва в изявление на Държавния департамент по наказанията. Върховният съд на САЩ отказа да се намеси в случая часове преди Уилямс да бъде екзекутиран чрез смъртоносна инжекция в затвора Бонетер, пише Reuters. Смъртта на Уилямс дойде, след като губернаторът Майк Парсън и Висшият съд на Мисури отхвърлиха последните му опити да избегне екзекуцията. През 2003 година мъжът беше признат за виновен в убийството на Фелисия Гейл, бивша журналистка, която беше убита в дома си. Самият Уилямс твърди, че е невинен. Окръжният прокурор на окръг Сейнт Луис Уесли Бел, чиято служба преди това е следяла случая, се опита да спре екзекуцията, като посочи проблеми, свързани с предишния процес. Ако има дори сянка на съмнение за вина, смъртното наказание не трябва да се прилага, каза той. Адвокатът Триша Рохо Бушнел също изрази загриженост, наричайки това проява на манията на държавата за окончателност, за сметка на истината и справедливостта. Бел постави под съмнение достоверността на двама ключови свидетели и отбеляза, че нови тестове не разкриват ДНК на Уилямс върху оръжието на убийството. Освен това следи от ДНК от прокурора и следователя, които боравят с ножа без ръкавици, сочат замърсяване на доказателствата. В резултат на това през август беше предложено споразумение за признаване на вината без оспорване, за замяна на смъртното наказание с доживотен затвор, но този ход беше блокиран от Върховния съд на щата по искане на главния прокурор на Мисури Андрю Бейли. Губернаторът Парсън също отхвърли молбата за помилване. Никой съд или жури не намери твърденията на Уилямс за невинен за достоверни, каза той, въпреки че семейството на жертвата подкрепи сделката за избягване на екзекуцията, това не промени изхода на делото. Адвокатите на Уилямс изразиха недоумение защо расовата дискриминация в процеса е била пренебрегната. В последните си думи Уилямс, който прие исляма и името халифа Ибн Рейфорд Даниелс, изрази благодарност към Аллах, като написа: „Слава на Аллах във всички ситуации,